Към нас се обърна преводачът и журналист Машд Алгафари, който в продължение на 2 години е работил на гранично-пропускателния пункт Елхово. Той е съдействал на граничната полиция да общува с мигрантите от Сирия, Ирак и Афганистан. Господин Алгафари пожела да разкаже истината за нелегалните бежанци на българо-турската граница. Каква е тази истина, която не сме чули до момента? Защото вече сме чули хиляди анализи, разкази и какво ли още не. Чули сте ги от тези хора, които не са работили на това място. Може би някои от тях дори не са виждали бежанци и говорят какво ли не. Добре, каква е тогава истината според вас? Нека първо да започнем с това. Откъде идват тези бежанци? От Турция. А как са влезли в Турция? Например, тези, които са от Северна Африка. Турция няма граница с Северна Африка. Няма. Сухопътна. Ето един въпрос. Да. Откъде влизат? Те влизат съвсем легално в Турция. С паспорти, с турски туристически визи. И в момента, в който пристигнат в Турция, хвърлят паспорта и тръгват за към България или тръгват за към Гърция. Така. Сега, не е ли редно човек, който, така се каже, остане в дадена държава, превиши визовия си режим повече от необходимото, не е ли редно точно тази държава да го върне оттам, откъдето е дошъл? Редно е. Само, че те не седят и не чакат да дойдат турските власти. Тогава защо, когато тръгнат към Гърция и Европа и така нататък, ние трябва да ги връщаме в Турция и Турция трябва да ги върне по техните страни с нашите пари. Значи ние трябва да платим сега 3 милиарда евро на Турция, за да си върне тези, които са прескочили визите си, да ги върне по Алжир, по Мароко, по другите страни. Защо? Защо аз като данъкоплатец от България трябва това нещо да го плащам? Това си задължение на турската страна. А не наше задължение. Да си ги лови, като им изтече визата. Те не ги лови. Те си хвърлят паспортите. Дори да не си хвърли паспорт. Те или си ги хвърлят, или ги залагат, или нещо торотно. Добре, защо тогава отиват на, така се каже, на крайбрежието в Турция, качат се на лодките и тръгват? Турция толкова ли не знае къде са тези лодки и откъде тръгват? Това са въпроси към Турция, не към мен. Ето една от истините. Риторични въпроси. Ето една от истините за бежанците. Това са северноафриканците. Сирийците или иракчаните. Знаете ли... Идват по суша. Окей, по суша добре. Да. Но някой задавал ли си въпроса от колко време те са в Турция? Предполагам, че от началото на военните действия са почнали да се изнасят. Са започнали да се изнасят добре. Но лицето Хикс, който в момента влиза в България или тръгва за Европа, от колко време е в Турция? Има по-голямата част от тях са от години в Турция. Започнал е там нещо да работи, нещо чувъркал, нещо правил. Шефа нещо не му плаща като хората и нашия е решил, че вече тръгва за към Европа. Следователно, от тук нататък... Това ли тръгва за Европа? Защото шефа не му плаща. Или не му плаща, или пък някой го е подбутнал. Някой му е подсказал. Защото аз си мисля, че на някой им се подсказва да вървят към Европа. Но по този начин вече те не са бежанци. По смисъла на бежанския статут. Това са вече икономически. Те не идват от територията, където се водят военни действия, така ли? Той е бил в Турция, видял, че нещо там не му върви и темпродно и решава да тръгне за България или за Европа. Следователно той вече, според моите преценки, не е бежанец със статут на хуманитарен, т.е. да търси хуманитарен статут. Това е човек, който търси по-добър живот икономически. Това са икономически мигранти. Така. Аз затова тези хора, повечето от тях ги наричам, или тази цялата обстановка, бежански туризъм. И ако погледнеш реално, точно това се случва и на границата, и на гръцко-македонската граница. Повечето от тях са туристи. На къде е тръгнал? Къде е тръгнал да преминава толкова хиляди километри с деца, с възрастни хора, с инвалиди? Добре, ти не ги ли питаш, нали казваш им Аз ги питам точно това. И какво ти отговаряте? Това питам и аз. Не му харесва в Турция. Бил е там, работил е, не плащат добре, оговорил се с шефа за 1000 лири на месец, той му платил 500, втория месец пак и той накрая решил, че като е така... А повечето ли са такива? Масово. Не повечето. Масово са такива. Искаш да кажеш ти, че за цялата тая миграционна вълна, която се бунтича от войната, хора пострадали с децата си, бягат и така, всъщност се крие една икономическа миграция. Най-много. Най-вече. Освен това, някой не си ли задава въпрос с децата? Имаш ли да представа колко деца, не ги виждаме, имаме изоставени деца, търсим техните родители, къде са?
Това дете не е тръгнало само. Той е тръгнал с някой. Как става това нещо с децата? Дадено семейство, което има 7-8 деца, тръгнало, няма пари да плати, но пък други двама мъж и жена, или само мъж, или само жена, имат пари. Дай 5000 евро, ето ти 3 от моите деца и вървиме заедно. Ти кажа, че тия са твои, ние казваме, че тия са мои и така продължаваме. Тъй като по границите и въобще в Европейския съюз, тези, които са с семейства или които са с деца, имат малко по-облегчени условия. Вече, като стига... това е бизнес вече. Всичко е бизнес. Всичко е бизнес. Това, което си говорим тук, жалките и децата, да, съжалявам ги. Наистина, това е голяма трагедия. Но трагедия, която понякога и в много от случаите самите родители подпомагат да случи тази трагедия. Това дете, ако все пак, поради някаква причина, се разтури групата и тези деца останат с новият си родител, той най-накрая какво прави с тях? Изостава ги. Още по-лошото, не ги изостава. Ако е 14-15 годишно момиченце или нещо второ, ще го остави с него за още годинка-две, ще го включи в проституцията, ще го продава за какво ли не. Ще чуете. Добре, може и такива неща. Не може. Случва се. Продажбата на донори, на човешки органи, откъде също идва? Много е гадно, казвам го това нещо с пълната и цялата си отговорност на това, което казвам, тъй като го знам, че е така. Знам го и съм убеден на 100%. Добре, другото нещо, което мене страшно ме озадачава, са тия пари, които върват там. 2, 3, 5 хиляди евро вадат хората, качват се на някакви лодки, дават ги на някакви трафиканти, превозват ги с таксита. Не ги дават на трафиканти. Те ги остават, има си специални бюра вече в Турция, където там оставаш парите като залог. Откъде идват тия пари, бе? Имат. Откъде идват тия пари? Имат, взимат заеми, продават каквото имат като имущество. Но нека да зададем още един въпрос, който също в общественото пространство много го няма. Повече от бежанците, които пристигат, те нямат никакви документи. Така ли е? Всички го знаем. Да. Ай, тогава си зададем въпроса. Той като дойде, примерно да речеме, ти минаваш границата, кажеш, аз съм Мач Далгафари. Ти не си Мач Далгафари. Ти си Милен Цветков. Но те пишат Мач Далгафари. Кога си роден? Еди коя си дата. Къде си роден? Еди къде си. Това е, ние подпомагаме европейците и въобще всичките... Цялата система. Подпомагаме за издаването на една нова самоличност на лица, които не знаем какви са. Това е чисто нова самоличност. Той получава документи, ти ще получи документ. Името Мач Далгафари, роден или какво си е, всякакви измислени данни. От тук нататък ти си лицето Хикс. Тия работи, ти като ги превеждаш тия неща, те не ги ли сравняват по някакъв начин нещо? Къде? С какво да ги сравнат? Нищо, просто си пишеш, казвам, добър ден, аз съм Еди. Кой си? Да, добре, записваме. Тук там има хора, които са с документи. За тези хора аз съм за, този човек заслужава статут. Добре, защо не им се каже тогава, ти си без документи, ние откъде да знаем кой си. Върни се обратно през границата и довиждане. Аз съм бежанец, моята къща се разруши, нямам документи, нямам не знам си какво си. Ма добре бе, като нямаш документи, има община. Ще минеш през общината, ще издадат един документ за изгубени документи, унищожени. Някакъв документ да видим, че това си ти. Че това са твоите деца. Има един документ, който се казва семейен паспорт в Сирия. В него той се дава на мъжът, съпругът, в момента в който сключи брак. Там се записва жена му. Има място за 4 жени, по-арабски разбира се. И място за 17 деца. Там се записва жена му и децата му. Колко човека ти представиха такива документи? Тук там има такива хора. Но те са... Тоест в цялата тази върволица, примерно 1, 2, 3, 5% са такива, които са реални. Да речем 10 и 20% са. А другите, където въобще са без документи, колко души от тях, примерно да речем, някъде са извършили някакво престъпление? Изнасилване, убийство, кражба, грабеж, каквото ще да е. Търсят го от неговата страна, от властите, и вече ние не можем да го намерим. Защото той тук вече е влязъл съвсем други документи. Тоест, влязъл съвсем друга самоличност. И Интерпол да го търси с отпечатъци и с темпроми, ние не му взимаме отпечатъци. Взимаме ги по Евродак, т.е. това е европейската система. Но като криминална регистрация не. Господин прокурорът, мисля, че тогава беше Цацаров, който отмени това нещо, да се повдигат обвинения към нелегално влизащите. А не може ли се повдигне обвинение, ние не му вземем отпечатъци. Криминални. Само Евродак и оттам нататък заминава.
Когато някой се издирва през Интерпол, Интерпол не проверява Евродак. И следователно този човек край. Значи трябва да стане така, че да проверяват явно. Явно трябва да се пренастрои цялата система. Това, което го говориме, тук по медии, това, което излиза, да, има истини в това нещо. Но най-голямата истина е точно това, което ни очаква след години. Това са и престъпници измежду тях, и джихадисти има, и всякакви. Които някъде нещо се извърши, той вече е с нова самоличност. Той вече не е този човек, който се издирва и евентуално само от отпечатъци си мога да го разбереш кой е. Нищо повече. Как мога да го пуснеш така без документи? Да, БК като ще скочи, ще каже, не, това са бежанци, това са хора бягащи от война. Добре бе, бяга от война, нямам нищо против. Ма някакъв документ толкова не успя да вземе. Ще ми кажа, че общините не работят. Напротив, и днес превеждах документи, които идват от Сирия. Издадени са от компетентните власти, от общината, заверени са от Външно министерство. Това означава, че тези инстанции работят. Няма какво толкова да ми говоря, че няма откъде си вземе документ. Дай си шофьорската книжка, няма нищо против. Хайде, да не е лична карта, да не е задграничен паспорт. Дай някакъв документ да те видя. Няма. И това не е само за България. Съди България. Тези, които влизат в момента и в Македония, и Сърбия, и Германия, всичко това е така без документи. Хора пътуват. Какво ни чака след няколко години? Не знам, аз не можах да разбера защо всичко това нещо беше допуснато да върви в продължение на няколко години. Поради каква причина? Някой имаше интерес от това, не знам. Аз бях един от първите противници на това да се спре повдигането на обвинения срещу нелегално влизащите. Нека да му повдигнем обвинение. Да, той като кандидат-беженец ще му отпадне наказателната отговорност. Но първото трябва да знаем, че ние не можем да ударим печат веднага, че това е беженец, още с влизането. Това е само, че някой да каже, ти си престъпник, още не сме го осъдили. Нека първо да вземе статут като беженец и тогава да кажем, че е беженец. До този момент той се води или кандидат-беженец, ако е подал молба, или просто един турист, мигрант. Нищо друго. Нелегално влязал в територията на Република България. Добре, благодаря ти за това гостуване. Продължаваме нататък.